Празнуваме всички честито рождение от турско робство, Няма сопа, която може да избие Русия от сърцето на българина. И освен това, мене още никой не ме е убедил, че да вървим с Русия ще означава да загубим независимостта си. Да нема не губим своята независимост, като се държим за пешовите на стругарци и немци, които не удариха ножа още на Берлинския конгрес. А сега нека я попитам. Вие сте карали някога талига с коня? Много пъти. Имащи ли пръчка за подкарване на коне? Хората не са коне. Нашите хора? Нашите българи даже не са коне. Те са магарета. Дето обраха хазната с параба конак. Разделиха кефарите и продадоха Левски. Дето подмамиха Ботева да излезе с четата, а се изпокриха като мишки. Дето викаха ура на Каобас, когато агитираше, че България не могла без Русия. Тя наистина не може без Русия и вие го знаете. Ние сме малка държава. Ако не сме със славянска Русия, с кого да сме? Няма сопа, която може да избие Русия от сърцето на българина. Вместе теперь будем есть хлеб. Болгары и русские. В нужде и в беде. В горе и в радости. Вместе. Но ние, българите, не трябва да се даваме. Спрете всички дребни караници, защото вече имаме един огромен нов враг. Господ да влее в душата ви сили, вдъхновение и воля да издържите в битката срещу новия световен ред и евроджендърското робство, в което съвсем скоро искат да ни въвлечат.